тогава вече е друго. Значи те като регистрират, Нема да се плашат веќе луѓе. нема толкова да се плашат. И сите ќе речат, Ќе и има- јас сум македонец. Ќе има, нали, и по телевизија, и по радио ќе има диспути. Ти знаеш ли Славков кога го направиха на един диспут тук? При Иван и Андрей беше. Аз Беше, да. случайно го гледах. Ти не му дава да уведе една дума, бе, човек. Да збори, му викаат, му правате. Аз му рекох на Славко в Охрица. Видехме. Викам, ти за какво отиде, викам, при тия? Не знаеш ли каквото очаква. Ама ако регистрират партиите сега, Каракачанов му е трън в петата, дето регистрираха там античните македонци, тия уния там. Ама ги една-две викале партии. еден по еден во милиција, да им ги проверат подписите. Мита, Да тук признали как дека ни викаха? Фалсификатори. Тук ни викаха, когато бехме подали документите, аз бех събрал 33 подписа. Всичките до един ги викаха в полицията и мен ме викаха. Уште еднаш да се подпиша да не е фалсификатор, дека Защо имало закон во затвор да те стави. 10 прашани, написани, дали сте давани пари, от кога си член на Умойлинден, бил ли си на събрание, това ти. Плащат ли ти? Нали, Пари давали ли са ти? На мен дойде. Една прокурорка от София. Тя издала заповед, всичко живо. Аз му се обадих на Ангел в Копривлен. Викам, Ангелът, нема да се плашиш, вика, нищо не могат да направят. Викам, аз не се плаша. Аз ти казвам да знаеш, вика, навсекъде из цяла България кай са ни. Вика, искаха 5000 подписа да има, за Сите да те ги регистрират. викнале да се подпишат доле, горе 100 пати. Да. Сингартиски кажуваше тогаш. На мен дома идват и питат, Мария, тук ли живее тук? Къде е на работа? Утре да дойде в Меверо. Викам, няма да дойде. Защо Мария? Оти на мен нямаме. Еми не могат. Или вие ме турите в друг списък. Но вече няма да бъде тая, викам. Мене за затвора, кое тогава да ме викате? Всички ги Искаха извикаха. 5000 подписа тогава и ние събирахме, бехме направили една офанзива. Ние събирахме. 6000 давахме. Ангел вика, ние сме събрали 6. Да. И кусор даже. И пак. Ние опетри ще Никъде имаме няма. само 1000. Аз така се радвах това Каракачанов, кога не можа да влезе в парламента. Обаче пак се вре. Пак се надева да го внеса в парламент. да влее в парламента. Събраха се много. Значи, направо си стана национализъм, да ти кажа. Едно време беше само той на Атака, как се казваш. Само той беше. Така, да, той тие беа против. Само той беше. Джамбаски или? Не. Славчо Трифунов? Не. Едно такова име имаш. Как ще да? Само той беше. Сега станаха и той е на воля. И той се ребедее. За да може да А може. за оня няма ти говоря на НФСБ дето. Дето гонеше турците там по границата, не знам, там да не влизат такова. Много станаха. И ти казвам, защото младите, понеже не знаят, и почват да се водат по техния къл. А това не е добре. Значи, не са били окупатори. Какви са били? Да. Какви са били? Да. Кого са освобождавали? И защо избягаха? Народа ги по Скопие ги причихал с песни, с Да. всичко, освободители. Има една снимка, я показваха в историята на времето, да живее българска войска. Написано. За Това фалсификатори, 1000 пъти го колко сакаш. показаха. Той дето разби паметника, журналиста, как се казваше? Миленко. Да, Миленко. Той, нали ги кани Божидар Димитров и тоя. Да. С нощи го даваха, той академика. Георги... Как ще да? Та е изкукоригал старец, като него изкукоригал. Попите, Ама овој не е скукорига. Овој младеше. Той отказа да иде там на диспута с журналиста. А Каракачанов влезна в болница. Оня Божидар Димитров. Бил в болница и така, не отидал.
Челъми глупости. Абсурди. Направо са абсурди. Особено тия добре направиха, опънаха червените линии правителството в Македония. Да се знае докъде може да се дискутира. По исторически въпроси, по идентитет, по това няма место за спорове и за приказки. Все едно Македония да каже да си сменят името, да си сменят учебниците. Да не пише това, да не пише това. Добре де, ако в Македония предяват искане на България да не пише такива работи, да смени учебниците, ще и сменят. Да. И сменят другия път. Бугарија учат дека македонците се бугари. Ама точно това има основата. Грци учат дека се Тия грци, академици и Албанија дека се професори, албанци. дето са в бан, тие само с такива глупости. Ние се ништо занимават. не учиме, ние не сме против да викаме знаеш колко- бугарите, грците, овие не се Знаеш грци. колко македонци са публична личност овде в Јавни бе, България. познати, да. Като погледнеш, той е политолога, Андрей Райчев. Той е също с македонско потекло. Като погледнеш той на разузнаването, Геуров, и той е македонец. Ти си го казват, не че ли е такова. Казват, аз съм с македонско потекло. Корените са ми оттам. Врвот на Бугарија, на бугарската држава се македонци. По потекло се сите од Егејско или од Вардарско. 70% според мене в България интелигенцията са македонци. И во Грција се грчките политичари од македонските се. Мицотаки Скъф. Каракасидо им го напиша тоа. Мицотаки Скъф е, дед беше на Нова демокрация. Јас се одам во едно село во Егејски оддел на Македонија, се вика Концелјево. Бевне во Пожарско, од Пожарско Концелјево и Не съм одел таму. носел кокошки, еден од Тоа тие, е добра приказна. од тие, како ги викаат, Маджирите. Маджирите носел кокошки во ладнача, да речеме, во разладно некој комбе за ергатија што бера цреши. И пуштал грчки песни во село. И едно време некоја баба му рекла: слушај, рекол, пушти македонски песни ако сакаш да продаш кокошките, оти нема шанси да продаш кокошките, разбираш? Јас На Роженския манастир беше първата година, 90-91 година. ова беше лошо. Лошо беше, ама там на една сергия, дето кебапче не правят. Печат, като пуснаха тая Бисер Балкански. Ама целият ден не въртяха. И случајно во Воден шетаме, четворица, ние беме во кола, со моја кола бев јас. Случајно шетаме на едно 3-4 метри. Бе, Благој, од каде ти овде во Воден? Абе, Ристе, ти си бе во Ристо Причков. Има една фамилија Причкови во Прилеп има. И во Скопје мислам дека има Причкови фамилија. Драган, Не мора да може. На интернет ако има, сигурно има. има интернет, Имате има овде всичко. интернет вие? Има всичко, На бе, ова? човек. Ристе во Разлог фајча сите телевизии ги И ваѓа. македонско не сонце разбирам. фаќа и се. Аз му не разбирам на това. Даже и телефона ми е съвсем обикновен. Добро. Аз де съм го оставил, бе. Сега, например, ако има телефон, ќе му наместам да види дека сонце се фаќа. Да. Ебе, има всичко, бе, телефони, тия са по тия работи. Тъжа не извадих паспорт, и тя има македонски паспорт такъв. Стварно. Ама тече 12-та година. Кај мене Гоце, иди чувај ги, ако се смени на- власта, од Ке си го Значи, държам. Банско што е Ќе мажено дојдеш, во ќе Прилеп, направиме. Што бевне јас. сега пак ќе прашам јас. Ќе пополнам тоа. Ако дојдеш во Македонија, кажи ми Што кој бевне ден, јас и ти, ќе те внесеме да те таа е од сликаме. Банско што е мажена во Прилеп. Ама аз ти имам такова, имам ти телефона. Кој? Како се вика? Твоят да? телефон. Ако имаш, да. Ти го имаш и ти. Трябва да го имаш. Ја го имам твој. Ти немаш Вибер такви работи, немаш. Не, не се разправям с такова. Майки беше, майки така превода. Ваши Долу, от долу, год се долу, вика, долу. те по Вайбер ли там по приказ балдъзата. И вика, Гоцето е станал звезда, вика, телевизijска звезда. Така ти вика? Да, гледала ма там на слънце.
Аз имам много приятели в Охрид и А навсекъде. тој на YouTube те имате, бе. Треба само ти покажам линк. Аз съм го гледал с него. И сега го имаш тоа на DVD. Тоа уште лани јас на сите им дава по 50, по 100. Аз го гледах и Сега Јове ги го гледах. пределов, ги Абе, однесе. то Јове, што не дојде? Сега и ова што го снимам ќе остане. Види, знаеш што е најинтересно? Сега ние не знаеме како ќе се развие ситуацијата. И се овие тврдат нема македонци. Снимен човек, тој датум, тоа време, рекол јас сум македонец. Шо, како нема македонци? Што ви е васе? Не. Тоа е друго да писан книга, друго е во живо. Иако гледам, па ние се знаеме, рече, јас сум бил ваму. Така беше, нели? Видиш како беше. Се најдовме тука. пред Сега две знаеш дека е тронот. Каде? И това етно село. Аха, бе, тоа Таму го го- затворија, што Тамо направи? го продадох за 1000 евра Ајде. на Горан. Горан, Горан От Куманово. не од Куманово. От Куманово има кафани, има това е етно село, тоа е много голем Ја не знам, комплекс. тоа е едно село, што стана, го затворили се да само, што стана, го снема. Там е Трона. Трона е даже Тој... Ти тој избориш за Куманово према Паланка која тргнеш, тоа надвор што е? от Паланка кога тргнеш за Куманово, тоа работи, во- работи. во лево. Тоа, да, Таму има басейни, има хотел, има се, има, таму е убаво стално и да. Многу. Чекай, како се викаше тоа? етно Према село, Кокина така кога го знаеш. тргнеш према Паланка, тука е. Знам, Во ама... долницата. На 15 километри знам, пред има Куманово. Вода околу. После Кокина одма е у долницата, тука е. Тамо е Трон. Тодор Петров викаше ова е Трон, треба да остане во Македонија. Така е, така треба. На Сандански. А в Скопје подарих тая на Александар, со лавовста кожа, и 6 илинденци на 8 илинденци на това. Представи, Јове, добре дошъл, запознай се. Јас сум Благоја. Това Јовица. е от Прилеп. Стојан Това е Георгиев од Стоян Петрич. Георгиев. Јовица. А Тихо, това е Милан Тихомир Стояновски, професор от Да, професор. Кој седи. седи? Седи, никой не сними. О, Има още едно момче, ама то отиде да си легне си шофьори. Искал се да бъде така? абе, до сега беше горе. Бошковски мислам дека се казваше, на Рача. Горе живее на Рача. А, на Раша. На Рача, когато тръгнеш от Бриляните извори за Свети Наум, отгоре високо... Одлево. Отлево. Од Велестово е тоа. На одма. куќата пише Пајо. Пајо. Те са двама братя, близнак къща. Той дава и под наем ги дава. И като ти ги даде, му кажеш много здраве от Гоце. Гоце далеко ми е од плажа. На мене ми е на Плажове Пештани навсекъде има. најубаво. Одма пред улицата и директно Да. у езерце. Да, од полиција Пештани на 20 метра е куќа, од десно. Спушто се 50 метра на плажа са. Јове, овде са се македонци цврсти. Да знаеш. Таму има еден, на центар на Пештани има еден ресторан. Многу убав. И улазнам да пию кафе. Ѓоко беше. Председател, Ѓорѓе Иванов. Аха. Председател што беше? Председател. И ја гледам, а викам, овој човек ми е многу познат од куде е. И стануе и проваѓа Кажи едни... какво искаш да ти такова. Има Гоце. вино хубаво, Ништо, ништо. пиво, има бира. Не, Да на здраве Ракија. винци. не. Што? Вода. Ја не пiju алкохол. Това какво е? Това безалкохолно малко има. Во Пирин, како рекла, овој, како ни рекол Гоце Делче, македонец мора да пие, не може да не пие. Не пiju, не. То е, сипи си го това. А у Ленче Кумановче на Куманово имаш работено? Не. на Кумановски е живот зашто се мучу. Тури по едну скоро смртницу. За ракијата скоро смртницу. Тури по едну да не се мучу. Ја на Ние малко 17 по-такъв години говор имат там. избегај Имаат сум у Швајцарија. шегобијски. Так, До 2002, так. до 2003. И после тој овде. Аха. Сега тука, жената е от тука? Да. Браво. От тука дедо му е много убав. Они се македонци, како се викат или И аз съм му бугари? викал удрял червен картон. Не.
кръста мотория. За мен он има кръст за цял живот. Ти кажеш си българин, вика, какъв македонец? Рекал му на него. Ай, До там. И каже му утре по Вика ти, ви сте вика българи. А викам ти кой си бе, викам, ти си от Лом. Ти си влашки циганин, викам за мене, я ако съм българин. и вече няма. Това е единственият овде в Долни Дъбник, дека си сборуваме и си явуваме един на друг, кога дойдем да пием кафе, там Айде, живи. Айде да Здраве. се живи. Айде. На здраве. Ja сега бев. А ти чул си за Омо и Линда? Да, да. Аз съм първият председател на Омо. Ай, стига се фалил и ти като циганче с белгъс. Ако не са, Има. той Она на се македонец. пофалила, да. Да, бе, все да се изтъкни. Чекай Първият се. македонец, кой напри Омо и Линда, не аз съм. Нема това Омо. Да, така. От село на село 15 месеца обикалям. Айде, леш, Викалјачу. като леш. А, леш. Ама и во Шпанија си бил. Нека да ме регистрира. Нека да ги регистрира. Нема къде ти да. Левски не, аз не сакам с Левски. Гоце Полека, че... Добре. И во Шпанија си бил. Да. Тоа да раскажеш. Да. Со него Носихме Аз голем една приятел от касета, Любодраг. ти виж как се докарахме с тая касета. Куманово, Играеме после мач Черкезе, навънка, да, де. там на лагера, Любодраг дето е, бехме. Куманово. Лагер. Черкезе, И играеме. Любодраг. Да. И един се залепи После- за нас, после така, Любодраг е Уминдол. един такъв Уминдол. сладкодумен. Да. Той е бил полицай. Той си каза Имаше после, че е жена от полицай. Прилеп. И ние викаме, ще ти дадеме касета да видиш Голем какво рибар ние сме беше, македонци. беше Вика, през А каде беше? Така и така. На Църна... В Шпанија? в Испания. Марио, И то се скри. Маркос ли беше, какъв беше? Скри се Скутери го отнесъл и в нас на Систина. партия за Германия и Моя касетата генерация заминахме. В Систина Да я го взема направи касета. нещо операция, Той я имаше взема. проблем със сърце, нещо. А, А тој беше наш Марковски. И Не, не. почина човек. Идеше към Маркос. него да го А, Маркос. Маркос мисля дека се кажуваше той. Маркос. Той е младо Идеше момче, към но едно бил време, полицай и ама вика, нека ти държавен дадеме дреер, касета слаби да видиш. дреери са държавните Ние дреери. за какво се Да. бориме, викам, Да. в България и така. Ние сме Почина македонци. Кутрия. Е. А моя Македонски език. 21 от Пирински отдел на Македонија му плати спајане во интернато, ги наручав и отидовме за Крушево. Бајтошо, Ристе, брат му, сна му, Абе, имаше жената ли му. нещо тържества сега в Крушево? Немаше ништо. Що така? Немаше, само беа овие зајкори, тој Пендаровски, што се сликаше со ЛГБТ заедницата, со педерите. Имаше во Мосомиште тржество и малку во Ташмаруниште, малку во Да, да, Изгреши и тоа беше. Гоце Пипълниче. Долу го Долу ли? фърли. Долу долу да ще го и са били. метеме. Фърлите долу. Абе, Се виде кај се торжествата. аз во когато мала пре- ходих, аз ходих неколко пъти съм ходил на Крушево. Този, Груевски беше. не, Груевски беше, ама и него съм го видел там. Да. Този него атентата правиха, бе. Киро Григоров. Киро Григоров. Киро ги Него примаше съм- сите, сега ми Него кажуваат съм го мене видел некој там работа. и ти да видиш какво нещо, гледай какво клас. Киро те пуштал да држиш говор. Кој те пушта сега? Ние те пуштаме. Отивам аз с апаратчето да снимам Киро Григоров на трибуната там. Ама то народ от всекъде. Комити с конете там беха, така аз даже внуката аз снимах на един Да. кон. И отивам до там преградата, що беше, и там едни момчиня. И викам, тръгни се, викаме малце, викам да го сликам Глигоров. Той се обърна и вика, добре бе, Гоце, ке се махна, вика. Гоце. Аз го гледам, а той Любче, от Струга. И той въмаровец, голем, обаче нещо са... Той е такъв по земята. Кадастър. Агроном, а? Кадастър. Аха, катастрофа. В Струга. Кадастър работа. Да, Любче. Много сме добри с него. Аз кога ода на Струга се, него той ми намери квартира. Там. И вика, како да не те позна? С него се запознахме във Варна, в очната клиника. Аз получих един кръвоизлив на окото и бех там. И отвънка се приказваме, ама аз носех тая списанието на Линден. Македония. Аха. Списанието го пращаха едно време
безплатно го получавах от Македония. И го носех така и му го показвах и той като го видя. И така заприказвахме се, той водеше едното си дете, там на клиниката е бил в Албена на почивка. Взимахме се адресите и като тръгнах да ходя за Струга и му се обаждам и той вика, ела, вика, ке ти найдеме квартира. Отивам, той ма чека, бегай, големи приятели. С Любчо. И така. И с Стево бехме много добри. С Тево знам, седеме дали еден той е пилофер музичар. заедно. Музичар. И като отидах първия път на колонията в Крива Паланка, и тук, там с една раница на гърба, с рейса бех отишъл. И обикалям там по манастира, нали, къде, какво, гледам афиши, има копаничарска колония, ма не виждам никой. Една порта там имаше, бутнах я, те наседали на една маса голема. И аз влизам и викам, аз съм гоцел от Бугария. И те станаха. И се запознаваме с всичките там. Те от всекъде. От Демир Капия, от всекъде, от Прилеп. Здраве, ако бил един от селата Прилепски. Имаше един много хръчеше. И с него спах.